Шансовете въглишните централи в България, най-вече тези от комплекса Марица-Исток, да получават дерогация или отклонение от новите завишени екоизисквания, могат значително да намалеят, ако Европейската комисия започне наказателна процедура срещу страната заради замърсяването на въздуха край Гълъбово с серен диоксид, което може да стане през есента. За възможната наказателна процедура ековедомството предупреди още в началото на май. В същото време новите норми могат да се окажат неизпълними за българските въглишни централи, тъй като ще изискват непосилни инвестиции, които биха обезсмислили съществуването им. Освен това, те могат да се окажат и неизпълними от техническа гледна точка. Възможностите за промяна на референтния документ вече са почти минимални, тъй като гласовете на 8-те страни членки междустатъчни разясниха експертите. Точно за това страната трябва да се опита да получи дерогация от тези норми, като докаже, че инвестициите, които ще бъдат направени, са непропорционални спрямо постигнатите екологични ползи. Това обаче трябва да стане индивидуално за всяка засегната централа. Европейската комисия неофициално са предупредили, че тези разходи трябва да бъдат доказани от централите, за да получат исканите отстъпки. Кандидатстването за дерогация трябва да бъде направено до 6 месеца след официалното влизане в сила на новите изисквания. Според експертите на Министерство на екологията, това ще стане с обнародването им в официалния вестник на Европейската комисия, което ще бъде до няколко месеца. В краят на юли се очаква документът да бъде гласуван от колежа на комисарите. Новите изисквания ще засегнат големите горивни инсталации, като в българския случай става въпрос за около 20-25 топлоелектрически централи и топлофикации. Проблемът е основно за емисиите на серни диоксиди от тецовете в Маришкия басейн. Марица-Исток 2, Контур Глобал Марица-Исток 3, ЕИС Гълъбово и Гълъбово, тъй като те използват лигнитни въглища с високо съдържание на сяра. Тези дружества осигуряват над 40% от електропотреблението на страната, което прави евентуалното им затваряне неприемливо. Освен това, в тях работят около 13 000 души, което би довело и до сериозен социален проблем за региона. Централите все още не са изчислили какви инвестиции ще са им необходими за покриването на нормите.